Точно по това време Юда се отдели от братята си и се засели близо до един адуламец на име Ира. Там Юда видя дъщерята на един ханаанец на име Суя. Той я взе за жена, легна с нея и тя забременя. Когато се роди синът им, Юда го нарече Ир. Жената на Юда отново забременя и роди син и го нарече Онан. Тя забременя за трети път и роди син, когото нарече Шела. След време Юда взе жена за Ир, първородния си син. Името й беше Тамар. Но Ир беше нечестив в очите на Господа и Господ го уби. И Юда каза на Онан, втория си син. Ожени се за жената на брат си и легни с нея, защото е твое задължение да въздигнеш потомство на брат си. Но Онан знаеше, че детето няма да се счита за негово. Така че винаги, когато влизаше при жената на брат си, той изхвърляше семето си на земята, за да не въздигне потомство на брат си. Това, което Онан правеше, беше зло в очите на Господа, затова Господ уби и него. Тогава Юда каза на Тамар. Остани вдовица и остани в дома на баща си, докато синът ми Шела порасне. Защото Юда си помисли. Не искам и той да умре като братята си. И така Тамар отиде и живя в дома на баща си. След време съпругата на Юда, дъщерята на Суя, умря. След като Юда беше утешен, той се изкачи с приятеля си, адуламеца Ира, при своите стригачи на овце в Тамна. Докато беше там, на Тамари стана известно, че нейният свекър отива в Тамна да стриже овцете си. Така Тамар свали вдовишките си дрехи и напълно покри лицето си с булото си. Тогава тя седна при една порта в Енаим, която беше по пътя за Тамна, защото видя, че Шела беше пораснал, а тя не му беше дадена за жена. Когато Юда видя Тамар, той я помисли за блудница, защото беше покрила лицето си. И той се обърна към нея и каза: Моля те, остави ме да лежа с теб. Юда не знаеше, че това е снаха му, и тя отговори: Какво ще ми платиш, за да лежиш с мен? Ще ти изпратя едно яре от стадото си. Ще ми дадеш ли залог, докато го изпратиш? Какво да ти дам като залог? Твоят печат, шерит и тоягата, която носиш в ръка. Юда и ги даде и лежа с нея. И тя забременя. След това тя излезе, свали булото си и облече вдовишките си дрехи. Юда изпрати ярето по приятеля си, адуламеца, за да вземе залога от жената. Но Ира не можа да я намери. Затова той попита мъжете, които бяха наблизо. Къде е блудницата, която беше до портата в Енаим? Тук не е имало блудница. Така Ира се върна при Юда и каза. Не можах да я намеря и мъжете там казаха. Тук не е имало блудница. Нека да задържи нещата, за да не станем за присмех. Ето аз изпратих това яре, но ти не я намери. Около 3 месеца по-късно на Юда беше известено. Твоята снаха, Тамар, е блудствала и сега е бременна. Изведете я да се изгори. Когато изведоха Тамар, тя каза: Бременна съм от човека, на когото принадлежат тези неща. Моля, определете на кого принадлежат печатът, ширитът и тоягата. Тогава Юда призна, че са негови. Тя е по-праведна от мен, защото не я дадох на сина си Шела за жена. И Юда не легна отново с нея. Когато дойде време Тамар да роди, се разбра, че тя ще роди близнаци. И когато раждаше, едно от децата протегна ръката си и акушерката върза на нея червен конец и каза: Това излезе първо. Но то дръпна ръката си и брат му излезе.
и акушерката каза: Какъв пролом си направи ти? Затова той беше наречен Фарес, което означава този, който си прави пролом. Тогава излезе брат му с червения конец на ръката си и той получи името Зара. А когато я извеждаха, тя изпрати да кажат на свекъра й: От човека, чието са тия неща, съм непразна. Каза още: Познай, моля, чии са тези неща печатът, ширитът и тоягата. И Юда ги позна и рече: Тя е по-права от мене, понеже не я дадох на сина си Шела. И не я позна вече. Битие, глава 38, стихове 25 и 26.